Първо слагаме любим продукт. Ето този крем на Redken, без отмиване, прави косата толкова лъскава, гладка. Не отежнява, тъй като моята коса е сравнително тънка и бързо се омазнива. Продължавам с термозащитата. Volume Mist спрей на Alterna. Той е за тънка коса, не отежнява, предпазва косата от горещината и има лек текстуриращ ефект. Нанасям отново по дължините. Минаваме към сушенето. Следващия продукт е тази пяна на Paul Mitchell Flexible Style Sculpting Foam. Разделям по този начин. Останалото захващам с шнурката. Отделям кичур, спирам дайсъна, пускам кадрицата. Винаги спирам дайсъна преди да пусна кадрицата, тъй като така не се заплита. Веднага навивам, докато е още топло. Затягам и закопчавам. Първият пласт е готов. Правя абсолютно същото и с другите два. Закопчавам. Надявам се видеото да ви е било полезно. Моля да ми споделите в коментар.